Аз съм Демон 57, при мен е Маско, играем в един сервер на Kit PvP. Имате си часовниче, там си избирате ранг. Имате само един безплатен и другите трябва да си купувате с парички, които вземате като килвате човек. Независимо с какво е, вземате по 12 парички. О, сори. Мога да разбера само как ста. О, така направо не виждам нищо от това меле. Той диамантиния е много силен, бе, никой... Ще да кажа енчантната мечка. Енчантната мечка. Ма това къде си го е купил, струва сума ти пари. Май беше 2500 или... 3500. Ако е over е 3500. Което си е доста. Ма не знам какъв. Дали е точно over. Изобщо. А мен изобщо не ми лагва. Както ти казах... добре, сега малко ми лагва. Както ти казах, Не, това ми обърка се. Това нещо, което си го беше изтеглил, ти разби компа. О, добре, сега лагна гадничко. Да, мен ме изхвърли. Да. За Бога. Аре да е. Не знам. Аре да е. Адите. Аз май ще трябва вляза аз ще вляза в Пика Крафт, че на друго сега не се сещам ко. Що да в то сега за сега не мога. Пика Крафт. Да. В Пика Крафт на Kit PvP и блъскам един айрон, сети го килнах и дигнах и левел. Чай сега, че не мога да видя. Аз съм 14. 18. Аз не го игра, кой знае колко. На кое? Такъв лак просто никога не мога да срещаш. В целия ми чест е пълен, ще махна кожените буклуци. Буклуци. От човек. Аз взех най-якия кит. Да, и мен с най-якия. Аз си взех най-якия и сега ще ската този детектив. Аз съм 14 левел. Значи си точно моя левел. Вой, умрях. Дай този как само удря. Ако не е кил аура, не знам. Ако се питате защо толкова много ги знам хаковици, доста хакови съм виждал. Вей, 2 дъма. Аре бе, сам мен подпукват. Много ги мразя тия дъмасетове. Аз тук съм лепка за тия дъмасетове. Като ма видят, човек ми скачат за секунда. О, тук е един с тренчка.
Аре, бе, гледа, аз станах на пълно сърце. Вой, убий ги. Убей! Стига, бе. То дете заедно не те ще го убие. Вой, там имаше сумати дъма брони. Много ги мрат тия диаманти, не само... Мама, то диамант не познате. Само диаманти ни идват. Legendary ли ядеш, бе, брате? Каквото, гледай пак, само ми е нудрят, има диаманти, не ми амианти, аз съм с кожен сет, ми е нудрят. Тя са големите нупчета. Гледай, по мен скочи. Нуп. А тук някакъв дъма ще го убия. Кой да не умря? И YouTube, не знам кога ще... Завинаги ли ще качвам клипи по-малки от 15 минути, защото ви иска SMS, за който трябва да потвърдите чрез телефона си, а на мен нищо не ми се рискува да ми навъртят някаква сметка. Аз питах един, този Бозайде, каза, че бил пратил. Кой е Бозайде, бе? Да. Бил пратил. И аз сега затова ще го питам, навъртяло ли му е сметка, нещо такова. Има си фен скайп и оттам. И сега то... О, стига де! Това е баси нечестния сървър, човек. От диамантен в диамантен, аз какво мога направя така? Баси. От диамантен в диамантен, аз никой не мога килна тъй. Аз никакъв витамин не мога да изнеса от така. Дет погледна диамантен и се е по мене. Следващото ще речеш, че аз съм единственият в сървъра. Човек? Имам Diamond Chest 5. То се вземат от Кит Капитан. Той няма Кит Капитан. Не капитан ми, то с Кнайт. Те вземат Кит Кнайт. Слагам сега. Преклещих някакъв вид в пъгъл и профил. И мерси за 300 диаманта. Сега ще ме изкефи да кажеш, че и теб те убиха. Аз съм 15 лева вече. Той ми спа 3 диаманта. Джампинг! Веднага скачаме на дъма сечетата. Да, аз си продадох това диамантите. И за всеки ти даде по $10. Да, имах 3 диаманта, 30. Аз съм продал и 5. О, пичето, само да... О, съм пълна. Само гащичките му ни трябва. Аз имах, не знам. На мен май ми трябва само каска диамантена и ще... Той ще ме уби. И мен ще ме убият, на едно сърце съм само идва в гръб. И на мен така е. Ме тя само, защото са слабаци, не могат да на... Ако ме пристрещнат в лице, ще умрат. Мама. Ето, откъде бе, човек? От въздуха. Това да не е Assassin's Creed. Да, трябва ми само диамантена каска, за което ми трябва 3 диаманта. И ще може да си направя цял диамантен сет. Откъде си купувахме диаманти? От никъде. Само да се печелят. Този страни има шоп. Има за мечове, за ябълки, за бронички, така и това е. Къде е шопа за мечове? На едно място, обиколи там горе и ще го намериш. Той да си купиш меч, дъма, да си го енчантниш прът 4 и нагръдник прът 4, стрели, ботъл енчант. Ма ботъл енчант са много скъпи, 16 ботъл енчант $1000. Нали?
Аз в един сървър имам 4 стака, а тук ще дам толкова. Влизам в зона, пич! Бях да мъж, аз го пишу. Според ти сега като снимаш лазма ли? Не. Съвсем малко. Колко са? 32-30. На мен само върви с 20. На мен ми върви с повече с колкото снимам. Пък ти дори не снимаш и пак ти върви с по-малко в паса. Аре, пич, кожен съм представя трябва да е мангал. Чето, диамантен, аз от кожен го изтръпвам. Не, просто не му се занимава. Що ти слабак? Браве! Имам преди, защото не ти струва сета. Добре, аре сега този да спре да ме порти в гръб или ще се обърне, ще му струша мозъка. Ще му го стрия на прах. Вуй! То сега ма почва да се стрели. Тичай, Йоло, тичай, Йоло, тичай, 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 тичай. Ако не бях ме убивали с 2 диаманта, сега вече съм ги имал. Аре, аз пия... Един приятел на почва да бъде пакоти. Не знам, аз след малко ще спирам клипа. Да, нещо беше играем това още ли? Като спреш, като ще играем това? Естествено. Добре. Аз не игра само по 15 минути на ден. Безплатен диамант ми дадаха. Скоро е. Той случая, той мъж ме уби. Той един беше веднъж дъма, като го видях, той издеше на едно място, ама за жал се размърда. Иначе щях да го килна с дъма сет. Те веднъж така килнаха един дъма сет. Аз отидах... С какво е? Да, знам откъде се взема. Аз знаеш какъв меч имам? Не. Диамантен меч с какъв енчант? Острота 4. И нагръдник защита 4. Да, този пич тук ме е забил. Аз след малко скачвам. Айде, скачвам. Аз съм толкова, че можеш да ме видиш. Много мразя така да ми бъгва. Някакъв пич тук ме е позволята, обаче. Не знам, аз гоня един с дъма бутуши. Много мразя така да ми лаги, човек. Вървя напред и ми бъгва и се връщам. Добре ме мразя тия дъма. Най-много мразя докато ми бъгва така някой да ме удря. Пак те не се спират. Аз съм 16 минути. Ба слабаците, най-големите идиоти. Много ме нервят. Още малко и ще ми експлодира главата. То не че не. Гледай една панда с кожен сет. Панда. Една панда. С китарчер. Някакъв пич с дигам. Тас. Написах тас. Що не написа Унуй? Твой туй? Унуй. Това беше всичко от мен YouTube. Надявам се клипа да ви е харесал. Коментирайте, абонирайте се, пишете коментари и това беше всичко от мен и чао!